този клип ще видите Ария Рибов на пасивни американки с силиконови примамки. Преди да започнем с клипа, ще ви разкажа малко повече за моята страница във Facebook Куртев Фишинг. Там качвам най-различни снимки от рибовните ми излети и новостите в бранша, като се старая да публикувам ежедневно. Също така ще съм ви много благодарен, ако я харесате и ме подкрепите в това, което правя. А сега ви пожелавам приятно гледане! Здравейте, драги колеги и приятели! За тези от вас, които не ме познавате, аз съм Кок от моите рибари и в днешния клип се надявам да осъществим един изключително успешен риболов на платени пастърви. Днес сме дошли на един нов за нас гьол, като той е с бетонени брегове. Предполагам и дъното е бетон. Като гьол въобще не е малък, ще го видите в по-нататъчен етап на това видео. Като днес времето е изключително облачно и мисля, че по-тъмните цветове ще свършат по-добра работа, отколкото по-ярките такива. Въдицата ми е Сакура Цубаре от 0,5 до 7 грама на 1,98 м, като макарата ми е Цубаки FD 1007. Оплетка Intech 0,3 по японската нумерация. Фурокарбона ми е пак на Intech 0,18, като карабинката отново ми е на Intech, като тя се води микрокарабинка. Днес ще използваме предимно клатушки на Смит и Сакура, като разбира се отново ще направим тестове на новите силикони, които директно ще пристигнат от Русия в края на януари месец, а именно ръчно изработените силикони на Борода Бейтс. Сега започваме с рибола, като се надявам това видео да ви хареса, затова оставете по един лайк в подкрепа, абонирайте се ако сте нови в канала и много силно се надявам да харесвате това, което правя и да уважавате моят труд, като ме подкрепяте тук в социалните мрежи. Благодаря ви много, останете до края на видеото и пожелавам приятно гледане. В началото на риболова рибите бяха изключително активни, като почти всеки от колегите успяваше да си хване поне по една-две риби в рамките на 20-30 минути. За съжаление, такъв кръг до момента не ме беше удрил, като аз не успях да реализирам кълване в рамките на 3 часа и след това изведнъж активността рязко спадна, като се струпаха облаци и започна да рами лек дъжд, като това обърна ситуацията в положителна за мен посока. Поради смяната на метеорологичните условия, рибите промениха своето поведение и от интерес към клатушки, които се водеха бавно по дъното, смениха тяхното положение и от дъното отиваха към повърхността на водата. Те се виждаха в горния слой на водата, като тяхното отношение към клатушките беше почти безразлично. Можеше да се наблюдава сцени, в които клатушката минава на няколко сантиметра до рибата, но не провокираше нейната атака. Като аз не се предадох със слабата активност на рибите и тяхното мудно поведение, а започнах да експериментирам с най-различни примамки и именно това доведе до успеха в съответният риболовен ден. Калигула Джуниор, успешен силикон. Ето успешната примамка, приятели. Силикон без утежнение. Матово розово. Тоест, рибите не искат ярки цветове, а искат малко по-тъмни такива. Като проводката е изключително бавна, с големи паузи. Като рибите взимат предимно в паузите. Понеже рибите са по-навътре, трябва да мятаме максимално силно да засилваме силикона, понеже за съжаление силикон е без затъжнение. Като това е предимството му пред другите примамки, че той пропада почти безтегловно, като другите примамки пропадат прекалено бързо за пасивните риби.
в момента именно заради бавната проводка и заради мудното движение на силикона имам успех, като на гила в момента аз съм единственият човек, който успява да изложа риби. Другите колеги се опитват да изложат рибите на клатушки, други колеги опитват на стръв, но за съжаление рибите са изключително мудни и искат силикон без отежнение. Ето какво представлява силикона и неговия монтаж. Той е монтиран на единичък лука с контра, за да може да имаме по-малко откачени риби. Като самия силикон представлява ларва, това са новите силикони на Борода Бейтс. Като това конкретно е Калигула Джуниор. Размерът е 4,5 см. Като предполагам, виждате, силикон е без абсолютно никакво отежнение и по този начин изключително успешно провокира пасивните риби. Няколко туича на върха и правим пауза. Едва медвам трябва да обираме с макарата, защото забързваме ли прекалено много, почваме да съмняваме рибите. И конкретно в този случай не предизвикваме техните атаки. Проводката е около 10 метра. На толкова аз мога да мятам силикона без отежнение. Но първите няколко са изключително важни, първите няколко метра в самата проводка. Като там трябва максимално концентрирано да се води силикона без излишни подръпвания, без излишни забързвания. Все едно това наистина е една жива стръв, което ние се опитваме да имитираме с нашия силикон. Труден риблов, но при улова на риба е изключително приятен. Проблем, мерси. Успешният силикон Калигула Джуниор без отежнение. Страхотна риба, приятели. Той има риби вътре. Но. Моля ли следва жол, или? Браво, Тото, диви. На Калигула Джуниор на камера, приятели, страхотен удар. Рибе. Ето.